Здравейте на всички! Намирам се в градския парк на Разлог. Спокойно, няма да продаваме парка, поне за сега. Просто искам да привлека вниманието на местните, защото това място е разпознаваемо. Пускаме апартамент за продажба в Разлог на централно място за 180 000 евро. Да, знам, звучи малко стряскащо, но апартаментът е с площ почти 140 квадратни метра. И както казах, е наистина на централно място. А това тук е рядкост. Апартаменти почти не се продават, защото предлагането е доста ограничено. Така че буквално ви гарантираме, че и този няма да стане задълго на пазара. Преди да ви покажем апартамента, ще ви информираме, че има следните параметри. Най-важният параметър е, че който и да го закупи, трябва да му направи ремонт. Задължително. Такъв хубав имот, с такава красива гледка и страхотно разпределение, няма как да не подмените настилките, мазилките и да освежите мокрите помещения. Задължително. Другите параметри са 135 квадратни метра площ, плюс паркомясто и 2 мазета по 3 квадратни метра. Разполага с 3 спални, 2 бани, сравнително голям хол и тераса. Намира се на 5-ти етаж. 5 от 5, което означава, че разполага с наистина чудесна гледка. Намира се в абсолютния център на град Разлог. Не до Централния парк, а в Централния парк. Сградата е построена от нас и е с наличен акт 16. И е на калкан с начално училище Кирил и Методий. Зад мен е площада и двете залепени. Ето го и парка и на вашето внимание сградата. Казано по разложки, без повече баластра муабет и хайде да ви покажем апартамент. Намираме се в спалня номер 1. Абсолютно подходяща за детска стая. До нея се намира спалня номер 2. Елате да ви я покажа. Отново е подходяща за детска стая или гостна. Ако този апартамент бъде закупен от някой местен, със сигурност ще си остане в детска стая, защото съм чула, че тук много се ръжат. Това е спалня номер 3. Тя е перфектна за родителската стая, понеже е най-широката от трите и малко по-отдалечена от другите две. Моля ви се, който и да купи този апартамент, нека освен в настилки да инвестира и в нови бани, защото имат даденост да станат прекрасни. Последно, но не на последно място, да видим днесната. Ай! Сравнително широка, с изложение изток-юг. Ето тук, така ги виждам аз нещата, може да се монтира един голям телевизор, а отсреща диванът. Тук виждам мястото на кухнята с една голяма трапезария. А най-хубавото е, че този апартамент разполага и с хубава тераса, която е точно от дневната. Елате да я видим. Макар и малка терасата, от нея се открива невероятна гледка към Пирин планина. Ако някой от вас проявява интерес да научи повече за този апартамент, може да се свържете с нас на посочените телефони. Както виждате, апартамента е в близост до училище. Информираме ви, че ние не сме агенция за недвижими имоти и след покупка директно от нас не дължите абсолютно никаква комисионна.